Но съм убеден в едно, те затова лансират в телевизионни предавания и въобще в цялата тази сцена хора като някакви огнеборци или шоу-програми с Азис. Погледи сега, това е пълен дегенерат. Не създават и модел на поведение на успеха, някакъв дегенерирал до отчаяние тип. И много ясно, че ще има балами, които ще вярват на тази работа. Единственото, в този случай, единственото безплатно нещо е страстта на куката. В това създават модел за успех, ролеви модел, във вида на някакъв дегенерирал олигофрен, педунчо, мазен, дебел, отвратителен лоест мангал. Естествено, че ще има хора, които ще вярват на това нещо и ще искат и те да живеят като него и ще тръгнат по тази линия, където ще ги доведе абсолютно до никъде.